Богат снимков материал представя в Разград паметника на свободата на връх Шипка. Експозицията е поместена в художествената галерия професор Илия Петров. Гостуващата изложба е на Националния парк Шипка-Бузлуджа по инициатива на галерията и организирана съвместно с Регионалния исторически музей в Разград. Фотосите представят етапите на построяването на паметника, като идеята се заражда веднага след освобождението на България от османско владичество. Самата изложба представя доста, според мен, удачно цялата идея за това да бъде построен подобен паметник, тя се появява още 1879 година по време на заседанието на учредителното събрание в Търново, но към самото реализиране за построяване на такъв паметник се пристъпва няколко десетилетия по-късно, макар и победена, сломена след Ньойския договор през 1921 година, т.е. опълченците от Борническото дружество взимат инициативата и предлага да бъде построен такъв паметник, създава се инициативен комитет. Регионалният музей в Разград допълни усещането за тези времена с няколко лични оръжия на участниците в тези събития. И художествената галерия участва както винаги с портрета на освободителя на Разград, княз Дондуков Косаков, и една прекрасна картина на посрещането на освободителите в Разград. В експозицията са включени също юбилейни монети и възпоменателни медали по случай годишнини от руско-турската освободителна война. Посетителите в галерията могат да видят и оръжие на опълченци.